Господ ни говори в книгата Исаия 43 глава, 19 стих. Ето, аз ще направя нещо ново. Сега ще се появи. Няма ли да внимавате в него? Да, ще направя път в пустинята и реки безводната земя. Новото започва сега. Ето, то вече ще се яви. Това означава, че Бог вече действа. Не утре, не в бъдещето, а сега. Бог прави нещо ново. Бог действа дори когато не го виждаме. Дори ако обстоятелствата не са се променили, дори ако все още сме в пустинята, Бог е приготвил път преди да влезем в пустинята. Той има отговор за нас преди да завършим нашата молитва. Ето, сега ще се появи. Това означава, че сега ще видим Божиите чудеса. Сега ще видим Божието избавление. Сега ще видим Божието свръхестествено снабдяване. Сега ще видим Божието благословение. Бог никога не подранява и никога не закъснява. Той идва в точното време и в точния момент. Когато Израил беше притиснат между морето и фараоновата войска, избавлението беше невъзможно, но Бог показа милост и отвори морето и народа премина по суша. И днес искам да ти кажа, че Бог ще направи същото и за теб. Искам да ти кажа, че ти си повече от победител в Исус Христос. Искам да ти кажа, ако не си в състояние да видиш Божието действие в живота ти, обърни се към Него в молитва и го помоли да отвори духовните ти очи и Той ще ти покаже, че вече е започнал да действа и новото вече е започнало в живота ти. Може би се питате как да разпознаем Божието действие и как да приемем новото, което Исус Христос има за нас. Трябва да търсим лицето Му, трябва да се молим, трябва да си спъваме със Словото и да го прилагаме в живота си и да благодарим за всичко, през което преминаваме. Това е една духовна тайна и даже когато сме слаби и сме в немощ, Божията сила се изявява съвършено в нас. Благословен да е нашият Господ Исус Христос, който е Бог на мир, бъдеще и надежда. В Йеремия 29 глава, 11 стих казва: защото аз зная мислите, които мисля за вас, казва Господ. Мисля за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Библията ни говори: непрестанно се молете и за всичко благодарете, защото това е Божията воля в Исус Христос. И днес искам да ти кажа, не спирай да се молиш, не спирай да благодариш на Бог въпреки трудностите, не спирай да Му служиш и вярвай, че тази година Бог ще отвори нови врати за теб и за твоя дом, нови възможности, нови победи и Бог ще изпълни сърцето ти с нова радост. Бъди благословен ти и целият ти дом.